Провеждаме съвещание с директорите на училища, в които има зрелостници и би трябвало всичко да бъде в рамките на нормалните дейности. Така учениците, които завършват, ще мислят не за административни проблеми, а как да се представят по-добре на изпитите и да продължат образованието си, коментира Донка Симеонова. Тя допълни, че проверките по проблемите с дипломите от миналата година са приключили гимназията за преподаване на чужди езици Ромен Ролан. В момента тече проверка, която няма нищо общо с този проблем. След нейното приключване ще бъдат направени и заключенията, обясни Донка Симеонова. Новият началник на регионалният инспекторат припомни, че от началото на седмицата започна се срокът за подаване на заявления за явяване на държавни зрелостни изпити. Около 2300 са зрелостниците в област Стара Загора, не всички обаче ще бъдат допуснати до тези изпити. Такива през май ще могат да полагат и у нези, които по различни причини не са го направили през миналата година. В началото на месец май започва подаването на заявления от седмокласниците за външно оценяване.